Стартирай бизнес по своя собствена марка с партньорство с Екдор. С Екдор можете да предлагате продукти от най-висок клас под ваш собствен бранд. Увеличете приходите и продажбите си, като използвате нашето модерно производство. Екдор е пионер в производството на секционни, гаражни и индустриални врати в България. Като европейски производител, ние предлагаме външни врати за дома и индустрията с разнообразие от покритие и дизайни, в стилна визия и изцяло по размер на клиента. Разширете продуктовото си портфолио с висококачествени входни врати, гаражни врати, дворни врати, автоматика за гаражни и дворни врати и индустриални врати. Като наш private label партньор получавате възможност за предлагане на продукти, които ние произвеждаме под ваша собствена марка, разширяване на портфолиото ви без инвестиция в производството, маркетинг подкрепа, бързи срокове за доставка, директни складови наличности. Свържете се с нас още днес, за да получите пълна информация как можем да подпомогнем вашият успех.